Добър ден! Днешната пресконференция ръководството на Земеделския съюз дава във връзка с предстоящите парламентарни избори, освен мен като председател на областната организация, господин Ивелин Цолов, председател на Общинското настоятелство Долна Митрополия, общински съветник, и Калин Савчев, председател на контролно-ревизионната комисия. Казах ви, че темата наистина ще бъдат предстоящите избори, но искам да започна от начало с една аналогия, която смятам, че е съществена в настоящия момент с времето, когато започнаха демократичните процеси. В България имаше една единствена партия тогава, която държеше абсолютно всичко, и ние тогава, представители на новосформираната опозиция, нашето място беше БЗНС Никола Петков, току-що възстановена организация, която единствена е била забранявана през 1946 година, след преврата на 9 септември. Тогава беше възстановена и сега намирам някои така общи неща с времето на 90-те години и сега. Тогава всичко беше в ръцете и медии, и всички финансови средства в ръцете на една политическа организация. Сега виждам, че отново има нещо такова подобно. Една политическа структура притежава абсолютно всички медии, всички възможности и малко трудно е в този момент да се обясняват някои неща, защото преди всичко цялото медийно пространство е така блокирано от хора, които притежават след дългогодишни събития, стигнаха до там да притежават всичките тия неща, и затова смятам, че борбата на демократичната общност за това да се реализират реформи в България, които бяха финализирани в края на 2001 година, след идването на Симеон в България, приключиха всички реформи. От тогава насам винаги се говори за реформи, но нищо не се случва, защото преразпределението на националното богатство приключи в един период, в който започнаха да пристигат средства от Европейския съюз, които средства не позволяваха или се преориентираха пак отново в ръцете на едни и същи хора, чрез обществените поръчки, и така, че политическите реформи останаха на заден план. БЗНС винаги се е борило за създаването на една средна класа, с която в последните години ние се отдалечаваме много, и наистина това, което е в програмата на коалицията, която ние поддържаме, може би едно от основните неща, които е залегнато в нея. Да не говорим за земеделския сектор, в който наистина трябва да се направят огромни реформи, защото в сегашната ситуация всичките средства, които идват от Европейския съюз за подпомагане, отиват в ръцете на много малко производители, и по този начин се нарушава баланса, който винаги в България е имало, и винаги в България е имало някаква граница за обработване от едни и същи структури. Ние в тази предизборна кампания ще агитираме нашите членови, нашите симпатизанти да гласуват за коалицията на Демократична България и Продължаваме промяната, защото смятаме, че единствено чрез противопоставянето на тази коалиция над статуквото
е може би единствената възможност, с която да се реализират много от голяма част от програмата на Земеделския съюз. И аз съм винаги смятал, че едни избори, ако протичат по един честен начин, винаги биха намерили по-друг резултат, отколкото този, който се подчинява на корпоративния вод и на платените гласове. Тази тенденция започна от 2001 година и се наблюдава непрекъснато, и аз винаги съм се обръщал към медиите, защото те могат да направят така, че той е уродлив начин за провеждане на избори. Примерите са много, но виждам, че нищо не се прави, за да може да се разбере от хората, че за да се противопоставим на този начин на водене, на печелене на избори, единственото е да се повиши изборната активност, да отидат повече хора да гласуват, независимо кой ще изберат. Въпросът е, че участието в тези избори винаги ще даде по-добър резултат, когато процента на гласуваните е по-голям. Защото много, много показателно е как в чужбина българските общности от избори на избори увеличават процента на гласуващите. Това означава, че те съзнават колко е важно да гласуваш, за да се получат наистина по-реални резултати и по този начин да се даде възможността на тези хора, които притежават качествата и възможности, да могат по някакъв начин да влияят повече върху обществено-политическия живот. Така че предишния път, когато ние застанахме за тая коалиция, ние застанахме за да покажем и преференциално нашето отношение към Свилен Трифонов, който познаваме от Общинския съвет. И сега, след като вече е минал един мандат, не цял мандат, в който Свилен Трифонов е бил народен представител, ние смятаме, че начинът, по който той се е държал в Народното събрание, позволява отново да дадем нашето доверие и най-вече за това, че можем да направим разликата от това, как другите народни представители от Плевенска област в този 9-месечен период са се справили с предизвикателствата и с желанието на хората да контактуват с тях. Аз много пъти съм казвал, че журналистите са хората, които най-лесно могат да питат всеки един народен представител от нашата област в този период или има представители вече в 5-6 парламента, 7, да кажат на хората какво нещо са направили в този период, в тая година и така нататък. Оправданието, че могат да докарат проекти, които да се изпълнят в нашата област, не е достатъчно, защото изпълняването на такива проекти в последно време засилват корупционните практики във всички ведомства и начина, по който се реализират тия европейски проекти, са свързани изцяло с корупция, която в никакъв случай не може да бъде израз на едно поведение на народен представител, който иска със своите качества и със своите виждания да допринесе нещо за благото на хората в своя изборен район. Така че аз, след като съм следял в това време поведението на Свилен Трифонов, мога да кажа, че той наистина е оправдал нашето доверие и ние отново искаме да застанем зад коалицията, която той представлява и най-вече персонално зад него, защото виждаме, че един млад човек тръгва по един път на политик, път, който ние по-възрастните сме извървяли и ние смятаме, че моето поколение не можа да се справи изцяло с довеждане реформите до край по много причини и това нещо може да го направят хората, които са с по-млади от нас, с енергията, която носят и най-вече със своите качества на хора, които искат да присъстват в обществения живот, но да присъстват с
с това, което хората могат да го разберат, а не за това, за което са там, за да оправдаят своето присъствие. Така че в тази кампания ние ще вложим всичко, за да можем да обясним на хората колко е важно да се направи всичко възможно, за да може този олигархичен модел, който създадоха ГЕРБ и ДПС, да бъде до такава степен вече премахнат от нашия политически живот, защото това е много трудно. Както ви казах, беше трудно и в началото 90-те години, и сега е много трудно, и виждаме съпротивата, както и в голямата Софийска община, виждаме съпротивата навсякъде, защото механизмите трябва да бъдат променени, механизмите, с които се управлява. Така че това е нашето виждане, и най-вече, че ние държим преди всичко спасението на България да стане само със създаването на средна класа, което в последните 15 години много трудно пробива път тази идея. Така че аз не искам повече да говоря за намеренията. По-добре е тези хора, които ще ги реализират. И аз смятам, че това, което е свършено и това, което трябва да се довърши, може да го направи Свилен Трифонов, и ние преференциално ще участваме в тези избори за избора му за народен представител. Така че най-добре е да чуем кратко от него това, което е свършено и това, което е останало да се свърши, за да има смисъл да кандидатстваме за втори мандат. Първо искам да благодаря на инженер Илиев и на всички представители на областното ръководство на партията БЗНС, които нееднократно са заставали зад гърба ми и са ме подкрепяли. И искам да кажа, че нашето взаимодействие не е свързано само с подкрепа във връзка с провеждането на конкретни избори, а нашето взаимодействие и работа са насочени изцяло към реализацията на една дългосрочна стратегия за подпомагане на земеделския сектор, тъй като аз, подкрепен от тях, освен с всички останали мои инициативи, свързани с инфраструктурата и останалите регионални теми и проблеми, съм пряко ангажиран и от морална гледна точка, но и чисто професионално ми стана интересно и с сектора земеделие. В тази връзка, след проведените миналата година избори, когато бях избран за народен представител и с подкрепата на колегите от БЗНС, на които отново ползвам момента да благодаря, аз избрах една от ресорните комисии, в които да работя, да бъде именно Комисията по земеделието, горите и храните. Изключително тежка комисия, с изключително важен сегмент, с изключително голямо външно влияние и опити за намеса предвид сектора, който регулира. Тази комисия провеждаше заседания, може би най-често от всички останали, тъй като натовареността ѝ е с много голям интензитет, предвид въпросите и темите, които се поставят за обсъждане в нея. Държа да отбележа не само за моите политически приятели от БЗНС, но и за цялата плевенска общественост, че съм взимал участие във всички организирани работни групи, които са действали към комисията по свое собствено желание, защото работните групи всъщност заседанията, на които се вземат важните решения, които след това се докладват на редовните заседания на комисията и се вземат всъщност крайните решения, които се внасят в пленарната зала. Основен приоритет остава реализацията на програмата, която Министерството на земеделието представи пред нас, народните представители, още в началото на мандата на правителството, което беше сформирано миналата година, юни месец. Там имаше изключително добри предложения, които аз с интерес прочетох, проследих, зададох си съответните въпроси към тогавашния министър господин Вътев. Идеята на ведомството и концепцията, която бяха заложили, съвпада и с моите принципи за развитие на земеделието, именно подкрепата на малките и на средните производители, тъй като това, което инженер Илиев каза, е изключително точно и вярно. За да имаме стабилна икономика, ние трябва да имаме
ясно изразена средна класа, която в сектора на земеделие естествено, че преминава през развитието на дейността на малките и средните земеделски производители, защото реално това са хората, които генерират мощността на икономическия сектор, който проистича от земеделието. В комисията бяха поставени за разглеждане редица законопроекти. Ние сме държава, може би пионер, ако съм неточен, се извинявам предварително, но поне не можахме да намерим информация за друга европейска държава, която регламентира чрез нормативен акт ръсенето чрез дронове. И тук се обръщам към моите приятели пчеларите. Това е всъщност механизма, по който овощарите, които ползват основно тази техника за обработка на отглежданите площи, ще спасяват все повече и повече пчелни семейства, тъй като ръсенето с дрон е много по-прецизно, отколкото с самолет. Струите с препарати могат да бъдат насочвани много по-точно, тъй като там се проследява, както и с самолетите, разбира се, атмосферните условия, ръси се от много по-ниска височина. И лично аз проведох 2 или 3 срещи, 2 срещи, извинявам се, точно така, 2 срещи проведох преди да поставим за разглеждане в комисията този въпрос. Именно към пчеларите се насочих, защото всъщност те са най-потърпевши от процесите по обработка на площите. Имаше редица други проблеми, по които работихме. Всъщност през нашата комисия мина изключително важната тема с лабораториите, които ще бъдат ситуирани по гранично контролно-пропускателните пунктове. Знаете случая с Капитан Андреево, с корупционните ями, бих ги нарекал, които съществуваха десетилетия наред там. Ние направихме всичко възможно, колкото и да срещахме от трудности и отпор, да направим така предпоставки държавата да поеме изцяло тази функция, този сектор, така че мантрата и широко налаганото в общественото пространство твърдение, че всъщност ние сме позволили корупционните схеми да продължат без никакъв отпор от наша страна, това е абсолютно невярно. Именно земеделската комисия беше мястото, където бяха взети важните решения и които бяха след това гласувани в пленарна зала, на база на които се създаваха възможности контрола по гранично контролно-пропускателните пунктове да бъде извършен в лаборатории, които са собственост на държавата. И всеки може много лесно да направи справка в актуалната нормативна уредба и да се убеди в истинността на това, което най-отговорно заявявам тук пред вас. Направихме и постъпления за промени в Закона за собствеността и ползването на земеделските земи. Изключително важен нормативен акт, който регулира дейността на всички земеделски производители. И всъщност това е нормативният акт, който много отдавна трябваше да бъде променен. Министерски съвет изготви законопроект, който в последствие голяма част от народните представители внесохме. За съжаление, в това, което внесохме на първо гласуване, имаше доста текстове, които трябваше да бъдат изчистени. Лично аз пак след среща с представители на асоциациите, на неправителствения сектор, установих проблем в начина на разпределяне на площите и между първо и второ гласуване предложих промяна, която изцяло да защитава интересите на малките и на средните производители, за което имаше и медийно отразяване от специализираните медии, които следят дейността на земеделската комисия. За съжаление, с ловки похвати, дългогодишните доминиращи играчи в сферата не позволиха това мое предложение да бъде прието, но това също е така ясен знак в каква посока разсъждавам, в каква посока съм убеждавал и колегите от парламентарната ни група, че трябва да бъдат нашите действия, тъй като на гласуването точно по тази точка, касаеща доброволното разпределяне на площите, ние гласувахме с въздържал се
И ще помоля, ако по този въпрос възникне спор от някой друг, който дойде тук на пресконференция, просто да бъда уведомен, за да представя стенограмата от пленарното заседание, на което беше проведено гласуването в зала, за да се види всъщност какво се е случило с безспорното доказателство, каквато стенограмата представлява. Всичко, което се случваше в комисията, за да продължа акцентите най-напред, които тръгнах да излагам пред вас, беше насочено именно, както казах, с тази концепция, която ни беше сведена от Министерството. Аз там имам и критики. И това, че някой ме нарича, че понякога се държа опозиционерски, не ме притеснява, защото в крайна сметка функцията на народния представител е, когато види, че нещо не е наред, да казва това на време, публично, независимо от това, че ведомството, което атакува, е било подкрепено първоначално и от самия този народен представител, защото тя критиката не е насочена това да свалиш правителството, а реално е насочена към това да подобриш качеството на работата и на крайния продукт, който стига до обществото. В началото ни беше казано, че ще бъдат насочени усилия за подпомагане съживяването на селскостопанските гимназии, тъй като една от основните теми, които ние сме коментирали с неправителствения сектор, е липсата на кадри, които да обслужват дейностите в земеделието. Липса на хора, които желаят да се занимават, а тези, които желаят да се занимават, са без необходимата квалификация и знания. Съответно, в тази насока аз лично не успях да видя достатъчно активни действия и това го свързвам и с краткото време, в което съществуваше кабинета, но пък приоритетно от моя гледна точка това трябваше да бъде едно от първите неща, които трябваше да бъдат реализирани по простата причина, че ако говорим за дългосрочна концепция и развитие, каквито аз винаги съм се опитвал да изграждам и да предлагам на обществеността, то трябва да се тръгне от първата най-важна точка, именно да обезпечиш ресурсно и кадрово дадения сектор и при положение, че за 4 години е периода, в който можеш да произведеш кадър, който да бъде достатъчно подготвен, за да поема нелеката функция на изпълнител на определена дейност в селското стопанство на високо ниво, говоря да управлява машини и процеси, то това не търпеше отлагане и може би трябваше да бъде една от първите стъпки, дори и през дуалното обучение можеше да се направят стъпки в тази посока, но така или иначе смятам, че ако ние получиме мандат отново за управление и спечелим доверието и аз в лично качество, ако получа достатъчно подкрепа отново, за да представлявам гражданите на Плевен в Народното събрание, ще направя всичко възможно, за да оповестявам своевременно действията в тази посока и да направя всичко необходимо наистина да успеем да реализираме нещо, което казвам пак, това е първа стъпка, за да може наистина да тръгнем да развиваме и надграждаме сектора. Основното ми притеснение е свързано с начина за разпределяне на европейските средства. Животновъдните обекти и ферми са поставени в доста неизгодни позиции, сравнено с зърнопроизводителите, които се възползваха от пропуски в законодателството и съответно и от балканската хитрост, ако мога така да използвам този термин, и направиха така, че да съсредоточат, както и господин Илиев каза, огромни суми в ръцете на единици хора. Големи, огромни стопанства, заобикаляйки закона, се разбиха на 100, 200, 300 фирми, които стопанисват реално повече от половината земя в страната, даже и доста повече. Това създаде доминантен вид производители, които доминират на цялото землище. И затова казвам, че порочна практика е, когато тръгнеш да разпределяш площи, да се бориш с хора, които реално през една или две свои или три фирми реално винаги доминират и поставят малките производители в позиция, понякога вместо плодородна добра земя, която са обработвали 10 години или повече, или пък без значение колко, да бъде предоставена на големия и за мъничкия да бъдат предоставени площи, които пък реално въобще пък никога не са обработвани, т.е. те го поставят в условия на фалит в рамките на може и една стопанска година, тъй като малките производители нямат буфери.
с които да претърпят големи икономически сътресения, а икономическите сътресения в земеделието до голяма степен зависят и от природата, освен от цените, тъй като знаете, че там е нещо изложено под постоянно въздействие на околната среда и в зависимост от това дали ще има една природна стихия в сезона, когато примерно трябва да се прибере продукцията, означава, че този човек може да бъде поставен в условия буквално да фалира. И това е предвид лошия начин и подход, който вече доста години е прилаган при разпределяне на публичния ресурс в сектора. По отношение на преработвателната промишленост, която също е тема разглеждана в Земеделската комисия, е много важно да се каже, че всъщност в България има огромно производство и не е вярно това, че ние нищо не произвеждаме. Напротив, като показатели ние произвеждаме много повече, дори, примерно, ще дам за пример млечната промишленост, много повече, отколкото сме произвеждали по времето на соца. Проблема тук е обаче, че няма достатъчно суровина. И това принуждава производителите да внасят суровина. Това се отнася и за месопреработвателната промишленост, която има огромни заявки, огромен капацитет, но поради липсата на достатъчно българско свежо месо се внася непрекъснато от чужбина. И това всъщност влошава качеството. Така че тук е мястото да спомена отново и това, което вчера имах възможност да кажа, че тази стратегия, която съм разработил за развитие на Северна България, може би в сектор земеделие трябва да бъде национална политика и трябва да се създадат взаимовръзки, трябва да се създаде диалог и трябва да се направи стратегия, в която стратегия да участват производители, говорят само за сектора земеделие в момента, разбира се, да участват производители, да участват преработватели, да участват асоциации на крайните потребители и на тази база да се види къде има дефицит, къде има излишък и да може да бъде регулиран сектора, като разбира се това ще стане по естествен път на база данните и на база съветите и анализа, който ще бъде предоставен на хората, които са обвързани с този сектор, за да може да бъде постигнат необходимия баланс, който едновременно да задоволява вътрешните нужди, едновременно с това да върне България на картата на износителите, тъй като ние от най-крупния износител на десетки продукти от земеделската промишленост сме се превърнали в вносител. И тази порочна практика и тенденция трябва да бъде преустановена, но за това задължително трябва да има държавна намеса, която не да се вмесва в начина, по който функционира частния интерес и частния икономически интерес на малките, на средните и на по-големите, разбира се, а да бъде просто една концепция, изградена на пазарни принципи, в която да бъдат заложени предварително всички величини и на тази база, както казах, да бъдат развити секторите, в които има изоставане, тъй като пари от Европейския съюз има, но те просто трябва да бъдат насочвани по-правилно и да достигат до тези, които наистина имат нужда от тези средства. Аз смятам, че взаимодействието на дясно мислещите хора, сред които и аз се числя, с земеделската общност е много важно, тъй като земеделската общност е една от първите десни организации въобще в страната, които са се съхранили до ден днешен и всъщност това е пътя, по който правата и законните интереси на тази голяма общност в страната да бъдат отстоявани по един законосъобразен и според мен правилен начин, но за това трябва, както казах, да има хора, които имат желание да работят в този сектор и трябва да има ясно очертани точки за бъдеща стратегия, която да надгражда този сектор по начин, по който очакват участниците в него. Това съм успял аз накратичко казано да възприема за краткото време, в което имах възможност да бъда част от тази комисия. Беше голямо предизвикателство за мен, тъй като аз лично не съм земеделски производител, но с съветите и с помощта на моите приятели от Земеделския народен съюз аз съумявах да се включа активно и смятам адекватно в повечето случаи в работата на тази комисия.
И ако бъда излъчен за народен представител отново, сега заявявам, че също ще пожелая да продължа работата си там, защото дори човек като мен, който не е обременен с частен интерес в участието си в подобна комисия, може би бил по-полезен, отколкото някой, който гони частен интерес и икономически и имуществен. И по този начин действително съм освободен да взимам и предлагам решения, които са полезни единствено и само на общността, която въпросите решения обслужват. Това са широкия кръг от, както казах, малки и средни производители, които са били винаги мой приоритет, както и в другия икономически сектор. Малките средни производители, търговци и изобщо малки и среден бизнес винаги са били за мене като водещи приоритети. Няма да отнемам повече време, за да може да се зададат и съответно въпросите. Още веднъж искам да благодаря и смятам, че нашето взаимодействие ще продължи без значение какви ще са резултатите от изборите. Който има доверие в мен, в моите действия, в това, което казвам и твърда, че съм отстоявал и ще отстоявам, може да ме подкрепи с номер 14 в интегралната бюлетина и с преференция 102 за мен Свилен Трифонов. Благодаря ви. И ние можем само да ти пожелаем успех и след следващия мандат пак по същия начин вече резултатите и успехите да бъдат по-големи. Така че с 15 и 102 ти ще имаш 14 и 102, ти ще имаш правилния път. 15 кой съм, да съм сбъркал с някой с по-голям противник. Други? Да. Това пожелаваме. Пълен мандат, защото с кратките мандати не могат никога да се решат основни проблеми. А най-големият проблем, който стои пред демократичната общност, това е да се отвоюва държавата и да се премахне олигархичния модел, който не носи и не може да позволи на хората, които вече на Запад са приключили, искат да се върнат в България, но още условията не са подходящи за това да се дойде, да се върнат в България, колкото желание да имат, но в една страна, която позволява, институциите им позволяват да наистина да прилагаш това, което си научил. Така че успех, Свилене. Ние ще направим всичко възможно това да се случи. Благодарим за вниманието.